Здравейте, приятели! Кариерата с Миньор Перник. Не помня кога сме играли. Много отдавна е било. Но си спомням, че скоро предстои трансфер. Имам още 7-8 мача и ще отиваме в някой отбор. Много време почиваме, много време... То не почиваме всъщност. Ходиме на работа, ходихме и на море, но междувременно просто нямаме време да седнем и да изиграваме някой друг матч. Пък и тоя Food Champions колко ми отне. Добре, че бобката усра всичко. Напри 9 победи не можа повече да направи и повече не може да играме Food Champions. Затова сега сме тук. Ботев Гълъбово и Миньор Перник. Играеме на стадиона на Ботев Гълъбово. Гостуваме дъждовно време. Да видим Владислав Методиев дали ще стане професионален футболист. Доста добре се справя през сезона. Вече едва ли някой от вас спомни какъв качествен играч е Владислав Методиев, но сега ще ставим свидетели на това да разберем дали все още владее нещата и като цяло да припомним на широката аудитория колко добър футболист е Владислав Методиев. Атака обаче на Ботев Гълъбово още във втората минута. Аз ще си дебна да гебна е там на центъра. Само ми я пусни, братле. И сега ще се докажа колко съм добър. Ако имам, разбира се, нужната скорост, прехвърлям и ето, че не съм добър, защото не съм играл много отдавна. Това беше една перфектна възможност. Искаше ми се по най-техничния начин да прехвърля вратаря, но не можах да оцеля вратата. Това е 100% пропуск и следващия път може би няма да игра толкова технично, за да мога да отбележа гол, защото в противен случай тези пропуски, знаете, към края на матча тежат. И сега трябва да внимаваме. Ние се бориме да влезнем в А група. Не се знае дали ще остана тук, ако отбора продължи в А група, защо да не остана. И какъв удар там на отбора на Ботев Гълъбово. Да, да! Удар, удар! Пак не мога да оцеляват. Какъв футболист съм аз, той удар вече. Адски нескопосани са моите удари. Много добре излизам на положение. Това трябва да се признае. Скоростта ми е много добра. Но ударите са ми плачевни. Ако се бях огледал тук, можеш и по-добре да направя тази атака, да подам, например. Бях забравил обаче, че тази каретка е много интересна. Виждаме остри атаки към двете врати. Ето това! Ето това е моята възможност! Хайде! Удари! Трети пропуск! Какво се случва днес? Това е денят на големите пропуски! Ето още веднъж така създавата се ситуация открива пред мен. И не можах, не можах за пореден път. Това тежко време ли е проблема да не мога да нанеса по-плътен и по-точен удар. Трети пореден пропуск. А виждаме, че Ботев Гълъбово има повече добри подавания, повече владее топката. Ние имаме вече три положения срещу едно за тях и трите ги пропуснах аз. Сега възможност! Още една и този път града! Този път града! Удар и какъв удар този път! Това беше перфектен удар, перфектен завършък. Много техничен изстрел, но спасен от вратаря. Най-вероятно ще ме сменят. Дали? Не, остават ме в игра. Пет са пропуските на моята сметка, но последните два. Единия беше града, втория беше този опасен изстрел. А вие, приятели, не забравяйте да оставите по едно харесване и по един коментар, защото каналът трябва да му помогнете, да го възвърнем там, където му е мястото. Ама направим едно изкуствено дишане. Но няма да стане без вашата помощ. Спанах го, но сега ще ми дадат картон, разбира се. Жълт картон. С това ще се отчита днес. За съжаление, другото са много, много безумни пропуски. Просто не успях. Просто не мога да вкарам голове днес. Смениха ме в 88-та минута. Възможно за Ботев Гълъбово и това е най-лошото, което може да се случи. И то се случва в 88-та минута. Танас отбележи от това статично положение, което аз направих. Този фал, за жалост, днес
Аз съм най-големия грешник в отбора след тези мои 5 пропуска. И сега, след това извършено нарушение, съжалявам. Но случват се такива неща понякога. Младостта не е порок, но в такива моменти пречи. Губихме с 1-0 от Ботевгълбово, за жалост. Седмо е нашето място, за да продължим напред трябва да вземем още 5 точки, няма много време. Аз не вървя толкова зле, имам 16 гола за сезона, но за съжаление има мачове, в които просто не мога да помогна на отбора си с нищо. Така както беше през този матч и ще бъда наказан в следващия, натрупани жълти картони, отбора ми бие с 3-0. Аз лично, ако съм на мястото на моя треньор, няма да пусна, да се пусна следващия матч. Нефтохимик Бургас, гостуваме на Нефтохимик Бургас. Там имам един приятел, Сибил Карагьозов се казва. Поздрави, Сиби. Той играе в Б група. Здравейте, приятели, гостуваме в Бургас на Нефтохимик Бургас. На арена Созопол, като гледам, играеме страхотни условия за игра. Днес трябва да се докажа, днес трябва да е денят, моят ден. Защото миналия матч определено не беше моят ден с многото пропуски, с които се отчетох. И сега съм длъжен да направя всичко по силите си. Страхотно подаване, трябва да подам, длъжен съм да подам тук и да направя асистенция. Точно това правя в третата минута. Можех да продължа напред, но реших да подам на Илиев и той отбележи в третата минута на срещата. Ранен гол, нещо от което се нуждаехме след злополучната среща с Ботевгълбово. И там имахме много възможности да поведем с ранен гол, но аз не успях. Взимай! Аз съм груп играч. Подавам пак, асистенция, втора. 2-0. Фанатика беше такъв асистент. Кралят на асистенциите беше Фанатика, но сега и Владислав Методиев върви по неговите стъпки. Това е синът му, който също ще стане Фанатика някой ден. Ето вижте отново тази перфектна триходова комбинация и подаването на Владислав Методиев. 2-0. Хайде, трета асистенция! Това ще бъде невероятно! 3-0! 3-0 в 38-та минута на срещата. Кой от нашите мачове беше толкова лек до сега? Кое е наше първо полувреме? Нито едно до сега. Това е първото толкова добро полувреме за нашия отбор. И то срещу Нефтохимик, и то в Бургас. Не беше кой знае какъв този изстрел. Жълт картон ми дават за едно от нарушенията по-назад. Малко по-груп играч съм от нормалното. Ето го това нарушение. Блезнах му остро с бутоните, но той си заслужаваше. Биеме ги, няма какво да стане. 3-0 ги водиме. Още през първото полувреме си наприхме мача лесен. Аз имам 3 асистенции и съм един страхотен играч. Какво си ядосва нашия вратар, бе? Наприх и аз една грешка, какво? Малко финтове правих. Дали не са ни вкарали, какво? Чак па се нервира, се едно цял матч. Маха. 7,5 и моята оценка на играч на матча Илиев. Водят ли ми ги 3 асистенции? Я да видим. Къде са асистенциите? Е, 2 асистенции ми водят. Защото при третото се намеси техния играч. 35 докосвания, най-много от всички. Най-много пробягани метри, 16 км. Направо съм машина. Ето го и класирането.
Много малко ни остава да се доберем до третото място, можем да гоним и второто. Шампиони трудно ще станем, но срещу Ботев Гълбово играхме добре. Аз бях грешника там, така че отбора на Мирал Перник показва, че има място и по-нагоре. 30 мача, 16 гола, 8 асистенции, това съм аз. Приятели, цъкайте лайк бутона, цъкайте коментари да възвърнем тази кариера, да взривиме ютуба, да ги съсипеме направо и няма да оставим така. Обещавам ви, продължаваме напред. Те първа започваме и ще цъкаме, и ще видим до къде ще стигнем. Хайде, това беше от мене в този епизод, веднага идва следващия. Само да съберем 200-300 лайка минимум и 500-600 коментара, нали така? Хайде!